Добър вечер. Започва Денят УНЕР. Аз съм Ганиела Ангелова и днес продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалните теми. Възможните колаборации с третия мандат, равносметката след пожарите в страната и оттеглянето на Байден от президентската надпревара в Щатите. Това коментираме с Петър Петров от Възраждане, Красимир Йорданов от БСП, доцент Георги Костов и Асен Агов. Време е да започваме. Какви са възможните колаборации с третия мандат и иска ли го Възраждане? Питаме Петър Петров. Добър вечер и добре дошли. Искате ли го сега този мандат или не го искате, господин Петров? Очакване е с растежа ни в политиката да искаме да получим третия мандат, за да може да представим, както официално и на масата за преговори, тези искания, които сме оповестили от доста време, а на същото място и да можем да представим и проектокабинет. Това го иска всяка една партия, която се стреми да управлява България, и Възраждане прави изключение. Доколкото в 50-тия парламент няма формирано мнозинство или опозиция, знам, че най-важният въпрос, който вълнува всички е с кого Възраждане би направил правителство. Да, доста труден въпрос в интерес на истината, но Възраждане на първо място ще седне да разговаря с всички тези партии, които биха желали да обсъдят точките от програмата на Възраждане, разбира се, без ДПС няма как, пък и те се разпадат. А ГЕРБ? ГЕРБ постоянно заявяват позиция, че тяхната програма идеологически е коренно противоположна от Възраждане. Аз въобще не възлагам надежда, че те биха разговаряли с нас. Ние сме длъжни просто, както пред българското общество и в частност пред нашите избиратели, да поставим на масата за разговори това, което ние желаем да бъде направено като политика или като промени в политиката и настоящото управление на страната и да потърсим подкрепа. Така пише в Конституцията, така пише в книгите по политология и така и смятам, че трябва да направим. Ако получим третия мандат, все пак да отбележим, това зависи от президента на републиката Румен Радев, който в момента тече 7-дневния срок да връчи третия мандат по реда на алинея 3 на член 99 от Конституцията. Ако той го връчи на Възраждане, тогава според мен точно това ще се случи. То математически не излиза обаче, господин Петров. Това го каза на вашето място миналата седмица лидерът на Възраждане. Да, математически може и да не излиза. Виждали сме обаче в... Но вие ще направите опит, ако все пак президентът ви го връчи. Това ли е новото, което ми казвате? Да, ще направим, разбира се, опит поне за разговори. Задължени сме, ако искаме да демонстрираме управленско поведение. И в политиката и в живота, знаете, че понякога 2 и 2 не правят 4, за съжаление. Поне в някои случаи. Добре, ако го даде на Има такъв народ или на БСП, тогава склонни ли сте да разговаряте или отново ще видим условията на Възраждане? При всички положения... Те си стоят на масата тези ваши условия. Винаги една партия, която има намерение да управлява, тя има свои, както казвате вие, условия, ние ги наричаме точки и елементи от наша програма. Независимо на кого бъде даден мандата, с изключение, разбира се, на ДПС, тъй като никога не бихме разговаряли с тях. Ако бъде даден на БСП и НИТН, нищо не променя нещата. Ние също много бихме, ако ни поканят, разбира се, бихме седнали на разговори. Ние сме предвидим политически субекти и именно точно това ще представим и ще направим, за да е ясно и на обществото какво желаем ние от Възраждане и към какво се стремим. Май сме се насочили към предсрочни парламентарни избори. Трудно изглежда тази задача с третия мандат, на когото и да го връчи президента. Винаги в най-новата ни история... Предизборно ли е в 50-то Народно събрание? То не е спирало май да бъде. Не мисля, че е предизборно. То е просто резултат от обществените нагласи, след като ни управляваше мнозинството в 49-то Народно събрание. Трябва да си го признаем. И това, което се случва в 50-то Народно събрание, като отворим една скоба, до кога ще работи то, тъй като дори днес на председателски съвет се обсъждаше до кога ще работим, дали началото на август, средата на август, до края на август и така нататък. А и не е ясно, който да получи третия мандат, кога ще го върне в последствие и кога президента ще насрочи указ, който ще издаде указ, с който да насрочи изборите. То там няма срок за третия мандат. Да, 50-то Народно събрание е просто едно производно от това, което, за съжаление, за мое огромно съжаление, получихме като политика, начин на управление, посока на евроатлантическо управление в 49-то Народно събрание. След това, което видях от профила на Костадин Костадинов, прието от Министерски съвет вашето предложение. Хората, които са пострадали
от пожарите, които са загубили имуществото си, да бъдат настанени в хотели. Сигурно ли е, господин Петров? Не, първо да кажа, че неведнъж сме настоявали... Това е ваше предложение от преди 2 дни. Точно така. Неведнъж сме настоявали за българските граждани да бъдат дадени същите права и същите възможности, които се дават, например, за гостите от Украйна. Винаги българските граждани трябва да са с приоритет и разбира се, когато видяхме, че просто са предоставени 15, ако не ме лъжа паметта, 15 контейнера, както се казваше. Фургони. Фургони, извинявам се, те по-скоро приличат на контейнери. Ние веднага направихме предложение тези пострадали хора, не са малко между другото, да имат възможност, ако те пожелаят, да бъдат настанени в хотели и в къщи за гости. Дори това не е най-големия проблем. Най-големия проблем е как ще бъдат компенсирани, за да съградат отново своите домове и своето имущество в тази насока, както програмата, която е до 25 000 евро. De minimis, за това говорите. Чрез Министерство на земеделието, така и по-малките програми на Социалното министерство, които наистина признавам сумите и към момента са малко над 1500 лева. Това е по-големия проблем, но нека да почнем от някъде и да накараме държавата в лицето на управляващото служебно правителство, поне да настани тези хора да им даде нормалните битови удобства, които не смятам, че те биха получили в фургони. И не може за чужденците хотели по морето, а за българските граждани, които наистина са в едно много неравностойно положение в момента, да им предлагаме заместители и така нататък. Тези, които искат, ще бъдат настанени в хотели. Обаче поставяте много важен въпрос. Откъде пари, за да ги обезпечим, защото с 1500 лева, съгласете се, нищо не може да бъде покрито. Тези 25 000 по de minimis също не е много ясно. Ако са били получени предходната година, тази няма да бъдат в този размер 25 000 евро. И тук говорим за земеделските производители. А тези, които са физически лица? Точно там... За тях остават малко над 1500 лева. Да, които според мен са крайно недостатъчни и необходимо да има механизми конкретно на Министерството на труда и социалната политика да бъдат отпускани повече пари. Дори преди няколко месеца имам един неприятен случай с един ураган, който беше в град Шипка и там от 300 души само 20 държа да ви кажа са получили тяхните заявления. Само на 20 човека от 300 заявления са били одобрени дори за тази минимална помощ. Така че имаме един изключително голям проблем според мен в финансирането от страна на държавата. Вие питате откъде ще дойдат пари. На първо място, дори днес на първо четене бе направена актуализация на държавния бюджет и то спешна, още с началото на реформните комисии. Ако има желание в мнозинството от Народното събрание, може много спешно да бъдат намерени такива пари. За колко пари става въпрос? Аз също не мога да кажа, тъй като и нямате ли тази калкулация, Възраждане? Колко пари са необходими, така че да подкрият разходите на тези, които загубиха домовете си, на земеделските производители, на животновъдите? Според мен говорим за десетки милиони левове. Аз лично на първо четене. Нямам конкретна калкулация към този момент, защото и снощи чух от министъра на вътрешните работи, че все още продължава оценката на щетите. Но лично аз смятам, че ако се намери воля в мнозинството от Народното събрание, както се актуализира бюджета и проектите на общините, инфраструктурните проекти, днес беше приет на първо гласуване с единодушие, така може и много успешно да бъдат отделени 50 до 100 милиона лева, които да отидат за възстановяване на имуществото на недвижимите имоти и жилищата, най-вече на засегнатите. Пък и не само видяхме ферми, които бяха изгорели и така нататък, въобще да можем да възстановим предходното състояние на тези хора. Откъде пари? От капиталовата програма има ли буфери достатъчно в бюджета? Вие сте юрист, но това са чисто политически въпроси. Да, по-скоро е бюджетен въпрос. Доколкото изпълням в края на миналата година, когато гласувахме бюджета на Асен Василев, тогава се говореше и той самия го потвърди, че има буфер от около 1 милиард лева в капиталовата програма. И считам, че това са напълно достатъчни средства, за да може да се отдели, да кажем, 50 милиона лева с цялата условност, че не знаем дали тази сума ще е достатъчна или ще е прекомерна, за да се възстанови унищоженото имущество на тези хора в региони, в които са, държа да кажа, с много по-нисък стандарт на живот, колкото в столицата. И ако не помогнем тези хора, ги обричаме на беднотия. Това трябва да е ясно. Държавата трябва да помогне. 1500 лева са крайно недостатъчни. Крайно недостатъчни, за трети път го казвам. И сега отиваме към вашата тема. Подочувате ли какво ще бъде решението на Конституционния съд? Вчера излезе информация за служебния кабинет 6 на 6. За съдебната власт не е съвсем ясно. Може би очакваме до края на седмицата. Може да се забави самото решение с мотивите. Вероятно и вие разговаряте. Търсите контакти с конституционни съдии? Разбира се, моето впечатление от слуховете информацията, която неофициално се носи в
нашите среди е, че до края на седмицата или най-късно в началото на следващата седмица Конституционният съд най-накрая вече след толкова много чакане, след като Възраждане заедно с Има такъв народ и БСП внесохме конституционна жалба. Доста подробна беше тя, ако не може паметта, на 40 страници, защото съм участвал в изготвянето и ще отмени голяма част от конституционните промени. Според мен за това и от Продължаваме промяната на Демократична България вече не говорят. Те спряха последните 2 месеца да говорят за прословутия им закон за съдебната власт, който е написан въз основа на приетите конституционни промени. И считам, че причината за това те да замлъкнат е, тъй като и те са подочули, че Конституционният съд ще отмени промените в съдебна власт. Моето лично впечатление е, че може би няма да отмени, ако има равенство 6 на 6 в гласовете на Конституционния съд, което все пак трябва да предстои да видим, че може би ще остави сегашния режим на служебно правителство. Ако са 6 на 6, остава сегашния режим. Което, за съжаление, поне според мен, противоречи и все още ще противоречи на Конституцията. Виждаме и, че това не е и целесъобразно, тъй като се оказва, че само единствено политически фигури управляват в период на служебно управление, а не е била това идеята на конституционния законодател през 1991, поне аз така разбирам основния закон. Добре, господин Петров, приемаме, че такова ще бъде решението на Конституционния съд. Все още не е излязло и не може с вас само да гадаем, но това го дочуваме. Което означава, че има риск той да бъде политизиран като орган или какво? На българските граждани, на вашите зрители трябва да е ясно, че много от отдавна конституционният орган е политизиран. Лошото е, че това стана вече, как да кажа, като едно правило при избор на конституционните съди. Видяхме го и при последния избор. И дам и пример. Народен представител, който е гласувал за конституционните промени, след това трябва като Конституционен съд да решава те дали са Говорите за Десислава Атанасова, да припомним. Да, те трябва да решава дали те са противоконституционни или не. Сами българските граждани могат да си направят извод дали той би бил обективен, безпристрастен, дали трябва да участва дори в гласуването. Нали с вас сме водили този разговор, дали трябваше да си дадат отвод и Атанасов и Белазелков, още тогава, когато бяха приети тези промени? Ако помните, само преди няколко седмици Конституционният съд уважи частично жалбата от Възраждане за техния мандат и за техния избор. Въпреки че прие, че техният избор бил конституционно съобразен, което аз лично се съмнявам, той намали мандата им. И именно заради това... Не 9-7 години, да не 9-7 години. Именно за това считам, че те не би трябвало да въобще най-малкото един от тях да участва в гласуването на тези конституционни промени. Предстои да видим какво ще се случи. Най-добре е, според мен, да ги коментираме, когато решението и мотивите, най-важното към него, излязат. Тогава ще можем да разберем каква е била волята на този орган, който, за съжаление, според мен става все по-политизиран. Сега гадаем с вас, просто това се чува. А дали видяхте доклада на Европейската комисия за промените в Конституцията и за борбата с корупцията? Имах възможност бегло да прочета новинарски материали, свързани с него, защото той е изнесен преди 5-6 часа, когато започна заседанието на Временната комисия, в която участвам днес. Две неща ми направиха впечатление. На първо място отбелязва конституционните промени. Отчитал конституционните промени. Аз не зная в този доклад дали се отчитат положително или отрицателно, защото представете си, ако в доклада пише, че се отчитат положително, а утре Конституционен съд отмени 90% от тях. Тогава ще има едно огромно противоречие. Второто нещо, което ми направи впечатление, че се отчита липсата на борба с корупция по високите етажи на властта. Тук държа да отбележа, че управляващото мнозинство в 49-то Народно събрание, ППДБ, ГЕРБ и ДПС, образно казано, скопиха Закона за противодействие на корупцията, който тогава беше внесен от техния Министерски съвет, и направиха така, че корупция да се бори, забележете, с анализи, с различни стратегии, ако трябва и с семинари. С това не се бори корупция по високите етажи на властта. В този закон основният проблем е, и това е отчетено и в Европейската комисия, липсата на оперативно разследване на корупцията. Как се постига то? Много просто. С контрол и наблюдение върху стандарта на живот, поведението и действията в работата на хората, които заемат висши държавни длъжности. Ето това е начинът да се пребори корупцията, защото за да имаме ефективни присъди срещу корупцията, трябва да има едно наистина добро и ефективно разследване, а не с анализи, стратегии и семинари. Кога сме стигали до най-високите етажи? Кога сме стигали до политиците? Кога сме стигали до магистратите? Кога сме стигали до полицаите? Нали има много? Вие участвате в тези временни комисии. Нали има много доказателства? Нали има много изслушвания?
Така, има много доказателства и много изслушвания. Държа да насоча вашето внимание, че почти никога, забележете, временна комисия не излиза с доклад и той не бива приеман. Даже има един фрапантен пример в 46-то Народно събрание, когато има една временна комисия за подслушвания на граждани, включително и на мен. Преди да приеме нейния доклад в пленарна зала, част от народните представители излизат, няма кворум и това е последното заседание на 46-я парламент и така и този доклад не е приет. Проблема е в нежеланието на мнозинството, на формираното мнозинство в Народното събрание в съответния парламент, то да приеме мерки за борба срещу корупцията, може би защото и то очаква да бъде разследвано. Нека си го кажем за пред вашите зрители. Той за това ли сега, миналата седмица, тази комисия нямаше кворум? Когато говорим за ПЕП и еврото, когато говорим за нотариуса. Нали не събра кворум? Доколкото разбрах, не е събрала кворум и няма и изслушване. И то на водещи политици, доколкото разбрах. Но без кворум няма как да се случи. И според мен трябва да бъде извършено. Ако си спомняте, в края на миналото 49-то Народно събрание, именно комисията същия предмет, даже имаше отново същата фрапантна ситуация, без липса на кворум. Тогава председател това е един флаг, един червен флаг, че има нещо, което притеснява висши политици и може би за това някой не иска... Бламират работата на комисията. Това ли е, господин Петров? Аз виждам, че дори работата на прокуратурата, на разследващите органи до момента не е който е предпочел да не отиде на нейното заседание. И като се върнем на въпроса за корупцията, отново да кажем, че за да стигнем до ефективни присъди, трябва да имаме ефективно разследване на корупцията, когато бъдат приети такива законодателни промени, които да позволят реално разследване на стандарта на живот, на поведението, на действията на тези лица, които вземат висши държавни длъжности, тогава може да очаква страна на народните избраници. Винаги сме го твърдали, ни от Възраждане. Нали имаше обаче доклад от Временната комисия за митниците? Нали? Излязохте с доклад миналото Народно събрание. И какво от това? След като този доклад е предаден на прокуратурата и МВР. Тогава трябва да на прокуратурата. Кого защитават ли? Защо не внасят обвинения? Разберете, в прокуратурата има много свестни, съвестни, компетентни и професионални прокурори. Но много от проблемите с тази престъпност по високите етажи на властта е свързан с това, че ние очакваме съдилищата да раздадат едни сериозни ефективни присъди, но ако не стигне до тях един обвинителен Когато уж има убедително събрани доказателства, убедителни доказателства, които ще издържат в съда. Да, но и държа да ви кажа, че дори съответните разследващи органи имат възможността да се самосезират по медийни публикации и да проведат съответното разследване по наказателно процесуално. Защо те не го правят, аз не мога да кажа. Считам, че има някои елементи в прокуратурата, които би следвало да дадат своите отговори. Кои са тези елементи, които би следвало да дадат своите отговори? Тези, които са свързани с разследване на престъпления, извършени по високите етажи на властта. Те ви дължат отговори, като държа да кажа ръководството на прокуратурата. В временната комисия, в която съм член, на 2 пъти каним главния прокурор да дойде на изслушване. За съжаление не получаваме дори отговор, защото той не може да се яви пред
законодателната власт да бъде изслушан. Сега за исторически парк ли говорите? С цялата условност, че разбира се, ние като законодателна власт по Конституция нямаме възможност да управляваме контрол върху съдебната, което можем да поспорим редно или не, защото ако можехме да извикваме и да задължаваме ръководството на прокуратурата да дойде на изслушвания, щяхме да чуем доста интересни неща, които да отговорят на въпросите на българското общество, защо в България няма справедливост. И защо не стигат дела до съдилищата, които да я раздадат. Политически зависима ли е и сега прокуратурата? Винаги сме го твърдяли от Възраждане, че ръководството на прокуратурата е било политически зависимо, както предходното ръководство, така и сегашното ръководство. Ние никога не сме го крили. Самата вие видяхте при малко повече от една година как спешно беше сменен главният прокурор, без да коментирам личността му. Тази смяна, както и невъзможността да се избере ново ръководство на прокуратурата, което е свързано и с тези конституционни промени, и там да ви отбележа большинството от прокурорите в нови създания прокурорски съвет ще се избират от парламента, т.е. той е политически орган, става 6 на 3 са тези, 6 от парламента, 3 от квотата. Това ви дава отговор на въпроса, дали това ръководство, което ще избере главен прокурор, е политически зависимо. Да, то ще бъде, ако тези промени останат. Попитах ви за Временната комисия за исторически парк. Вие сте в тази комисия, нали така? Да. Тя беше засекретена. Днешното заседание, да. Част от него беше засекретена. Какво можете да ни кажете? Публично беше първата част. 28 проверки на МВР срещу Ивелин Михайлов за финансови измами, побои и следене. В общи линии това излезе. Проверки за сигнали в една огромна палитра от наказателния кодекс. Това, което беше поне интересно за мен като юрист, че въпреки, че са събирани поне според разследващите достатъчно данни за извършени различни престъпления, поне такова каза министъра на вътрешните работи, че е било тяхното заключение за образувано. И въпреки, че в някои случаи дори е било образувано досъдебно производство, което за да се образува по НПК трябва да има достатъчно годни доказателства, те са били или прекратявани, или съответно е имало отказ за образуване от наказателно производство. Отново за това трябва да даде отговор прокуратурата, защо във всички тези проверки, като отворим скоба, че някои са все още висящи, такива има висящи, защо те не са стигнали до обвинителни актове, защо е прието, че има липса на престъпление, това... За чадър ли говорите, господин Петров? Аз не мога да го кажа, че има чадър. Какво допускате? Дори задал такъв въпрос на министра. Той смята ли, че има нещо наредно и може ли да направи проверка, и той ангажира се да направи проверка. Думите му бяха и на мен също ми е интересно, защо при всички тези проверки толкова обемна работа, свържена от областна дирекция на МВР Варна, нещата са били прекратени по най-разнородни сигнали. Самият той каза, че и на него му е интересно това и ще направи проверка, но до момента само гада не можем да говорим. Чадър от прокуратурата, чадър от полицията. Възможно ли е? И чадър върху прокуратурата, защо пък не? Но това са предположения, нека да финални думи са това. Да не гадаем все пак. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. От нашия разговор какво излезе? Че няма воля за борба с корупцията и отиваме на избори. До нови срещи. От мнозинството поне няма такава воля. Петър Петров от Възраждане пред Денят УНЕР. Сега следват реклами, а вие останете с нас.